Казвам се Димитър Вършилов. На 66 години съм. Семейен. Имам 2 деца и 3 внучки и 1 внук. Последните няколко години направихме една малка мандричка. Тя е мобилна мандричка, което почнахме да правим проба да произвеждаме кисело млеко, сирени, кашкавал, брънза сирени, казваме едното специално. Това са продукти, които са вече много ценни, защото при тях няма никаква имитация. Всичко е 100% чисти продукти. Зато и сега хората може да е малко по-скъпо, но да предпочитат да взимат чисти продукти, екологични продукти, да може да запазят здравето. Приятно ми е, казвам се Виолета Крушкова. Занимаваме се с семейен бизнес. По-точно имаме овцеферма в село Брестник, община Родопи, Пловдивско. Който желае да се закупи от нашите продукти, може да ги намери на фермерския пазар в Пловдив. Също така от нашите продукти може да си вземете директно от мен, от Брестник, от местността Башмандра, на място, където се гледат животните. Който изявява някакво желание, може да дойде на пролет от април месец, да дойде лично да се запознае как се приготвят нещата и евентуално, ако иска, може да помеси малко кашкавал с мен.